утре ще празнуваме. Защото малката дойде, майка много се радва. Както виждате, на ден трети си хапвам тук салата, като си хапнах. Майко вече само чух да правя салати с олио. Така едно хелчи, шегувам се, това няма вътре нищо. Така някаква майка пържи чайчи. Чай или нещо друго направя. Количка, полички. Абе, някой би спи сокчето, макар и да вари. Пак ще си спя. Утре ще има и втора част от този клипче. Само да бъде камерата и трябва. Пак ще трябва да си сипам сок. Защото сутринта се освежавам с сокче. Няма да приключвам да се освежава с сокче. Оп. Сега малко ще се освежа. Малко служение да е празник, да е малко служение. Абе, майко, сега кажи на хората, как беше Теодора? Много ли се радваш, че Теодора дойде, майко? Защото съм мисля едно видео и трябва да го бръпа по-пак. След се събудих. Време да отидем за още една закуска. Тая беше сутринта вече. Време на закуска. Майко, да те питам, имаме ли краставици? Или свършиха всички краставици? Ще сложим телефона така. Ще си похапнем. За да прави какви дръбни са, после ще правиш. Малката Теодора, бе. Малката, бе. Малката Сладана, бе. Малката дойде. Тя воденичката, старичката, моята сестричка, бе. Папуро. Ще снимаме. Как си играе с сестричките. Много е сладка. И това беше